Хайде да си направим маска с банан, за да премахнем всички несъвършенства по кожата си. Бананът премахва петна, лунички, белези и бръчки. Той е естествена бомба за нашия организъм. Не само когато го консумираме, но и когато го слагаме върху лицето си. За тази цел не е необходимо да се използват сложни блендери или сложни техники. Ето какво е необходимо да направим. Взимаме едно парче банан и го с една виличка го правим на каша. Така. След като го направим с виличката на каша, го слагаме върху кожата. Ето, вижте, на моята ръка има банан. След като си го сложите на кожата, под формата на кашичка, този банан ще премахне всички несъвършенства, петна, лунички и белези. Бъдете здрави! Правете го всеки